Звъниш му много годината. Не, това е бе. Ало! Караме, Матоцо, караме, че на много лош терен. Прибираме се, тръгнахме вече на обратно. Ама га се дойдем, не знам. Утре. Добре. Хубаво, виж, Антон викал други ден да си дойдем. Не, аз утре казах, не лъжа. А? Няма охват, в гората сме, бе. А къна в гората сме, какъв сигнал да имам? Какво? Кажи, даде. Какво тати? Ами като намеря помпа, ще го напомпа.